Здравейте и добре дошли в моето кътче за плетене на една кука. Днес няма да плетем обичайната играчка амигуруми, а ще направим нещо малко по-различно. Ще изплетем една декоративна възглавничка мече. Много мекичка и много нежна. Плете се лесно и не отнема много време. А същевременно ще имате едно прекрасно допълнение за леглото или за стаята на вашето малко слънчице. Възглавничката е с размер около 25 см. Използвала съм плюшената мека прежда на Лизе Велуто, както и малко прежда на Yarn Art Jeans Plus за муцунката и нослето. Нека видим останалите материали, които ще ни трябват и да започваме. Да си призная, аз нямам много опит в плетенето с този вид прежда, плюшената. Правила съм само няколко играчки и това е всичко. Основната причина е, че досега няма голям късмет при избора на плюшена прежда и обикновено ми създаваше големи трудности при плетенето. Когато правех, например, магически кръг и трябваше да дръпна по-силно конеца, обикновено той се късаше. Или ако трябваше да разплитам един или няколко реда, конец отново се късаше или самата прежда страшно много се нищеше. И така аз упорито избягвах да плета с този вид прежда, докато наскоро в една от фейсбук групите прочетох много добри отзиви за Ализе Велуто и реших, че отново ще пробвам с малко по-лесен проект, не точно играчка. Какво да ви кажа, останах много доволна. Колкото и да опъвах, колкото и пъти да разплитах, конеца нито веднъж не ми се скъса, нито пък имаше някакво нищене. Ще се радвам, ако отдолу в коментар ми препоръчате и друга ваша любима марка плюшена прежда. А сега да започваме. Първо ще изплетем възглавничката. Както казах, вече използвам Ализе Велуто в розово и кука за плетене 4,5 мм. Като цяло този вид прежда препоръчва естествено и по-голяма кука, но аз използвам по-малка кука с идеята, че бримките ще са по-стегнати и пълнежа по никакъв начин няма да се вижда или пък да излиза през дупките. Започваме като изплитаме един синджир с 31 бримки. След това изплитаме един нисък пълнеж във втората бримка, бримката, която е от страната на куката. И продължаваме да плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка до края на синджира. След това изплитаме още една синджир бримка и обръщаме. И след като сме направили нашия първи ред, от тук нататък общо взето трябва да повтаряме едни и същи стъпки. От ред 2 до ред 50 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред, след което изплитаме по една синджир бримка, обръщаме и повтаряме същото. Аз препоръчвам да се броят бримките на, ако може, на всеки ред или на почти всеки ред. Трябва да са общо 30 винаги, защото поне на мен много често ми се случва да изпусна последната бримка и след това естествено трябва да се връщаме назад и да изплитаме наново редовете. Също така е добре и да броим редовете, които сме изплели. Аз използвах от тези пластмасовите броячи, които в случая ми беше доста полезен. За изплитането на възглавничката ми бяха необходими около 2 калпета, 2 гранки от тази прежда, като ми остана и за ушите, ръцете и кръчетата. След като изплетох и последния ред, съвсем в края на първото кълбо, при изплитането на последния нисък пълнеж прикачвам
опашката от новото кълбо. По този начин двете опашки прежда остават в края на възглавничката, а не в средата, където евентуално по-нататък могат по някакъв начин да се видят, ако не са добре прибрани. След това продължаваме да плетем и останалите редове от възглавничката. Когато изплетем и последния ред от възглавничката, с помощта на една игла скриваме началната опашка прежда плюс тези двете, които ни остават при прехвърлянето от едното към другото кълбо. За да довършим напълно нашата възглавничка, първо изгъваме на две, точно през средата. Изплитаме една синджир бримка, след което започваме да затваряме страните на възглавничката, като плетем ниски пълнежи. Куката трябва да минава и през двете страни, докато плетем ниските пълнежи. Плетем по два ниски пълнежа във всеки един ъгъл на възглавничката. Когато стигнем до сгънатата част, продължаваме да плетем отново ниски пълнежи. Идеята е, че по този начин краищата на възглавничката от всякъде ще са еднакви. Когато стигнем и до последната страна, плетем само до средата. След това пълним много добре възглавничката с пълнеж.
След това продължаваме да плетем ниски пълнежи до края на страната. Завършваме с една залепена бринка върху първия нисък пълнеж, който сме изплели. Накрая отново използваме игла, за да скрием и последната опашка прежда, която ни е останала. След като приключихме възглавничката, сега ще изплетем две ушички. Отново използваме плюшената прежда и кука 4,5 мм. Започваме, като си правим магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За втори ред изплитаме по една надавка във всяка една от предишните 6 бримки. Общо трябва да имаме 12 ниски пълнежа. За следващия ред плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това изплитаме една надавка. Повтаряме 3 ниски пълнежа, след което правим една надавка. И така до края на реда и докато общо имаме 15 ниски пълнежа. След това изплитаме 2 реда с нисък пълнеж във всяка една бримка от предишния ред. Завършваме с една залепена бримка и оставаме дълъг конец за съшиване. Следващата стъпка е да изплетем ръчичките и кръчетата на нашето мече. Продължаваме да използваме плюшената прежда и 4,5 мм кука за плетене. За ръцете плетем магически кръг, в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За втория ред плетем по една надавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа и за третия и последния ред плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред, завършваме с една залепена бримка и оставяме дълъг конец за шиене. За кръчетата отново започваме с нисък пълнеж и в него плетем 6 ниски пълнежа. За следващия ред изплитаме по една надавка във всеки един от предишните 6 ниски пълнежа. И за третия и последен ред плетем по един нисък пълнеж и след това една надавка. Един нисък пълнеж, една надавка, така до края на реда и докато имаме общо 18 ниски пълнежа, завършваме с една залепена бримка и оставаме дълъг конец за шиене. Продължаваме, като сега ще плетем муцунката. Аз ще използвам прежда Yarn Art Jeans
плюс в бежово и кука за плетене 3,5 мм. Много съм доволна от този вид прежда. Той е една идея по-дебел от стандартния Yarn Art Jeans, който се ползва за амигуруми. Започваме по вече добре познатия начин. Правим магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. А за втория ред плетем по една надавка във всеки един от предишните 6 ниски пълнежа. Трети ред плетем. Един нисък пълнеж в първа бримка, в следващия плетем една надавка. И повтаряме. Един нисък пълнеж, след това една надавка. Така до края на реда и докато имаме общо 18 ниски пълнежа. За ред 4 плетем нисък пълнеж в първите две бримки, след това правим една надавка. И пак, два ниски пълнежа, след това една надавка. Повтаряме до края на реда и докато имаме общо 24 ниски пълнежа. И за петия и последен ред плетем един нисък пълнеж в първата бримка. След това трябва да повторим 5 пъти следната комбинация. Плетем една надавка, след което плетем нисък пълнеж в следващите 3 бримки. И отново една надавка, 3 ниски пълнежа. Повтаряме, както казах, 5 пъти. И сега плетем една надавка в следващата бримка и завършваме с нисък пълнеж в последните две бримки. Изплитаме една залепена бримка и оставяме дълъг конец за съшиване. И накрая ни остана да изплетем и нослето. Отново ще използвам Yarn Art Jeans Plus, този път в черно, и кука 2,5 мм с идеята нослето да стане малко по-мъничко. Тъй като черното като цвят доста трудно се вижда, за туториал ще използвам розово, за да може бримките да се виждат по-добре. За първи ред изплитаме две синджир бримки. След това плетем една надавка в първата бримка. Изплитаме още една синджир бримка и обръщаме. За втори ред плетем един нисък пълнеж в първата бримка, след това изплитаме една надавка в следващата бримка. Изплитаме една синджир бримка и обръщаме отново. Трети ред плетем нисък пълнеж в първите две бримки. След това изплитаме една надавка, след това изплитаме една синджир бримка и обръщаме. За четвърти и последния ред плетем нисък пълнеж първите три бримки, след това правим една надавка в последната бримка.
сплетем един нисък пълнеж в последната бримка, в която сме изплели надавка. След това продължаваме да плетем нисък пълнеж около цялото носле, като във всеки един от ъгълчетата, всяко едно от ъгълчетата изплитаме по два ниски пълнежа. Накрая изплитаме една залепена бримка и оставяме дълъг конец за шиене. Конецът трябва да е по-дълъг, защото ще го използваме също и за да избродираме усмивката. Вече може да започнем и сглобяването на нашето мече, като първо зашиваме нослето върху муцунката, точно под последния ред от муцунката. Използваме остатъка от черния конец, за да избродираме също и усмивката. След като зашием нослето, продължаваме с муцунката. Трябва да я зашием върху възглавницата. Отново ще използвам по-голяма пластмасова игла за съшиване. По-лесно е с нея. Преди да започна шиенето, промушвам конеца през бримката, точно до залепената бримка, която направихме в края на муцунката. Поставяме муцунката приблизително в средата на възглавницата, след което бавно и спокойно започваме да я съшиваме. За да завърша шиенето, аз използвам една идея по-малка игла, с която правя възелче и скривам конеца вътре във възглавницата. Thank you.
Следващата стъпка е да зашием ушичките. Ушичките ги зашиваме точно под горния ръб на възглавницата в двата края. Продължаваме с ръцете и крачетата. Крачетата се зашиват точно над долния ръб на възглавницата, а ръцете са на нивото на муцунката, в близост до двата странични ръба на възглавницата. И за да завършим нашата възглавничка, използваме черна прежда, с която бродираме очичките, тъй като все пак е възглавничка, трябва да е мекичка, предпочитам да няма нищо пластмасово. Очичките ги бродираме точно над муцунката. Ако желаете, може да добавите и някакъв детайл към възглавничката, за да я направите още по-сладичка. Надявам се урока да ви е харесал. До нови срещи!